може да спечелите тези слушалки Logitech G325, ако изгледате това видео и намерите някъде скрит знакът на G-Play, къде се намира скриншот и ни го пратите в Instagram. Така участвате за гивауея на тези слушалки Logitech. Бам, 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 не трябва да е по-бързо интрото, мам. Отиваме да играем Counter-Strike. Добре дошли, уважаеми студенти, Play TV, добре дошли в един нов влог, където с Яската в момента пътуваме. Защо? Къде пътуваме? Ще ви заведем на едно специално събитие, защото бяхме поканени от Ascent Cup. Тези от вас, които не знаят какво е Ascent Cup, това са едни момчета, които и на GFest бяха под отбора Стоичков Пик. Всъщност тази организация взе момчетата да се състезават професионално в Counter-Strike. И Ascent всъщност са доста голяма организация, защото това е първият отбор, ти знаеш ли, Яска? Не. Първият отбор, който печели световното по Valorant, даже там в офиса им сега, където отиваме, ще видим купата от първият Valorant Champions, която съм я виждал на снимка, много готина купа, нямам търпение да я видя. И идеята е, че момчетата от Ascent, всъщност те са немска организация, ако не се лъжа, преди на 2 години си направиха офиси тук в София и също време това, което правят е, че техните играчи по Counter-Strike, техния български CS отбор, тренират тук. Затова те правят нещо като ден на отворените врати или по-скоро едно специално събитие, което се казва Ascent Match Point, където ще можем да видим къде тренират протата, да си поговорим с някой от протата от техния CS отбор, да видим какво представлява техния отбор и в същото време нещо, за което Яската е надъхан, ще има специални CS турнири 1 в 1 и 5 в 5, където ще има Logitech награди и се бориме да вземем. Челя, аз не отивам да гледам. Бориме се за Супер Страйк за Яската. Така че днес ще ви заведем на това готино пътешествие. И ето ние вече сме в офиса на Ascent, там където те тренират. Ето за какво става въпрос, чуем. Наредили са си тук компютърчета. Най-вероятно тук ще проведе едно в едно турнира, където ще се пуснем и аз, и Кико. Да видим колко сме слаби на CS. Със сигурност ще продължа по-напред от Кико, понеже той CS не играе. Не така? И вече не си в AC десятка. Не, няма да съм след 3 седмици като ресет на транка. Обещавам, че ще стана по-добър от него. Я видим, ще намерим някакви познати лица. Пачи Кико! Оп, как е? Драго ми! Ще играят 5-5. Дали сте успели цигърджията от... Да, от Лас Вегас. Приятно ми е. И така, уважаеми зрители, вече сме тук на събитието в офисите на Ascent и така ще правим една разходка да видите какви различни активности са ни подготвили. Вижте какво готино лого. И първо, преди тази разходка, трябва да видим колко какви готини купи има тук. Това е купата от Valorant Champions 2021, първия Valorant Champions, т.е. световното по Valorant. Много яка купа и е тук в София, в България. Да видиш на живо, наистина супер яко. Имаме още от Valorant турнири, имаме от Valorant Challengers, East Search Stage 1, това са полски турнири. И реално виждате, че тук има още тук, това са от Rainbow Six, явно ще има и Rainbow Six отбор Halo, виждаме колко много отбори са имали всъщност. От другата страна тук, това всъщност е място, където ще се играе един 5 в 5 турнир, а през нормалните дни всъщност ми казаха, че тук реално играят самите про CS плеери, тук тренират, тук играят своите официални срещи. И супер яко място да играеш CS и да се опитваш да си най-добрия на CS. Пафи, здрасти, Пафи, влогваме след малко, ще ти кажа здрасти. Има стрим и ще има 1 в 1 и 5 в 5. Всъщност нещото, което тук има е, вижте, 1 в 1 на CS 1.6 за ветераните на 1.6 играят. Яска, ти играл ли си 1.6? Аз съм започнал. Там хората могат да ползват Super Strike 2 мишката, който не е пробвал, аз съм я пробвал. И има 2 Aim Challenge или Aim Lab Challenge. По-надолу има кухня, а от другата страна всъщност има и още 5 компютъра, където ще се играе 1 в 1 турнир. С Яската сме се записали. Напишете в коментарите според вас кой ще стигне по-надалеч в този турнир, така че сега ще видим. Ето виждате един истински трайхард. Настроила си първо монитора и тогава сега да играе. Само си е забрал рулетката в офиса, да може да си измери клавиатурата. Може да се вържи мишката, ако искаш. Давай, Геле, ти си. Вярвам и в тебе. Много вярваш. Айде, обращалка. Ето го колегата седа на същото място, където преди малко ме опъна. Бима с 9 на 2, готов е, дръпнах му шторите, аз съм просто не се сетих да си опъна штората, да не ми пиче слънцето в очите, но за него нещо, колега, искате ли да ви донеса Red Bull-че? Нещо сладичко, да дигнете захарта малко. Добре съм, сега ще играя на макс и тебе. Трябваше да ви вземем професионалните слушалки от студиото, но на тази карта мисля, че слушалки не ви трябват. Няма да го снимаме докато справим настройките на играта. Виждате го влиза, той е супер трайхард, влиза даже в настройките на Nvidia, да си ги направя на дефолтски, както Донг. Аз като роб съм. А той си ги прави като на Робс, извините. Давай, ти си. Това е, така съм те учил. Браво, айде, честито колега, минавате в
четвъртфиналите. Да, едвам. Толкова Питър е 5 пъти по-рано от това на другата страна. Айде са оправдание, нали би? Какво искаш? Колегата е най-големия трайхардър на света. Първо човек играме за мишка за тебе, човек. Виж, ако не бяхте свалил штората, Аз мога да донеса един камион с малко спад, има да носи. колегата отива да рефрешни малко след тежката победа срещу Атрокс. Едно парче пица няма ли да боцнеш? Да, не трябва, защото ще ти се дигни и как е да сте на полуфиналите? Не, на четвъртфинал. На четвъртфинали ли сте? Аз ще си падна и си хода. Няма, аз съм заложил на тебе всичките си пари да знаеш. Аре, колега, давай, ти си бивш професионален играч на CS2. Няма страшно. Има още 6 рунда. Това е. Обращалка. Толкова няма мишка за тебе, Яска. Колегата ще да ми печели мишки, тук GG, добър опит. Този би гелито без да му вземе фрак, че ти по него уби. Само мишка си Да, знаех аз да ти ги взема. трябваше да вземе 600 картини. Другия път ще взема и монитора. Ето това е отбора, който ще играе нашия колега Кико. Чакаме да го представят. Кикончо, представител на Чипле. Там скача и казва на коя позиция, да Това е повече. Ето го и Кико. Приготвя се за първия си 5-5 матч. Трябва да му чукнем. Брат, давай, дига от щита, еко, нека пазари. Аз ще се върна дига от тропа на някой вана. Брат, той ще се подаде някой за стая. Кико, пробай пар вага, брат. Внимай да не пада отново. Горе долото. Двама ми да набиват. Браво, бе. Голяма набива. Стая да. Горе новото е да ми иди на дупката. Гледай си Стая ми. Падна дупката. Умря стая. Да, падна. Баш пак. За дефолт. То гелето само. Ступен умря. Паля камера. Аз убих 3, няма какво ми кажете, вече мога да се пенсионирам. Добре ли беше флаша? Те беше ли сега? Казваше ми здрасти. Излагация. Що да виж ги, бе, няма страшно. Как не викаш деца, си не съм играл човек. Колко си? 3 кила. Трима важни. Много път бързо. Пари. Дам ке. Смокнаха камера. Няма го. Гървай пъпа бе това. Води. Пре голям еди. Смокнаха камера. Къс бъп. Умря. Двама пет голяма. Почна бъме и не път. Хикси ма един май. Дръжи хикси, тя при Крис. Аз смоквам бъмни. Той там къде не. Ей ти смок, идвам го голяма. Ела си пусти снайпера с смок, ще го убиеш. Идвам, чакай, сега ще опълна тяло. Умря още един, друг. Паля ти дълбоко. Браво бе. Още един. Паля дълбоко. Брат, с штуката ме убива, бе. И нашия човек спечели първата среща. Сега предстои да видим след малко финала какво ще се случва, но преди това трябва да станем свидетели на по-скоро на втория полуфинал. Доста тегава среща за нашия представител Кикончо. Първият халф малко трудно му беше, не можеше да го умери, не може да ги намери главите, но през втората половина се коригира. Така че предстои да видим следващия полуфинал и газ към финала, където Кикончо ще се опита да стане MVP. Ето ги две стримърки. Ако не ги познавате, представете се за камерата, моля. Аз съм с Чили Бей. Или Саши, или Суши. Както го... Винаги ми е било трудно да ти произнеса името. Еми, пичове, готови сме да гледаме и втория полуфинал. Да видим кой ще се срещне с нашия представител на G-Play, именно Кикончо. Той току-що хапна пица и се готви психически да срещне отбора на Пелън или другия Калубе. Ще бъде на финал, няма да не забравяш. Еми, жалко, случат се такива работи. Къде са нашите вероятни коментатори? Не знам, трябва да се върнат. Нашите коментатори къде са, Виго? Напрежението е голямо, отбора ми каза, че трябва да сте пъпна и в момента напрежението е голямо, надявам се да не почне с 0 кила. Поне 2 кила на те сайда, мисля, че ще е добре. Гледахме полуфинала заедно. Кое е впечатлението от противниковия отбор? Са много добри. Всички излезнаха много добри. Да, те са изиграли една среща, преди вас са малко леко изморени. Те са обратно на среща, не се измариш, това на тия футбол, те са загрели, а ние са тапнахме, доспани се, вода трепиме. Ако спечелиме този финал, защото печеля слушалки на Logitech, че ги раздадеме
хората. Това е. Така че да гледат да видят дали ще спечелим. Гледайте до края на влога да видим дали ще има giveaway. Чакай, че аз тук като се зареждам, нещо са ме изтегли за някаква томбола, човек. Чакай, че ти разбрах. Ай, сектир, аз тук си влогвам, те ме избират. Мен ли избрахте? Какво стана сега? Ето, аз съм се написал. Сигурен си ти? Да, Убеден си. 100%. Айде, вземи микрофона. Айде, заповядай, почерпи се, това е твоята награда. Ето, готов си. Чувам ли се? Така, 1, 2, Яска. 3, проба. Първо, честито, благодарение Ама на... какво печеля аз? Ето това. Ама ти къде си през цялото време, да не гледаш? Ами аз съм оттатък, аз влогвам. Не влогваш, гледаш на сенстрия. Що влогваш вертикално? Печелиш G Pro Super Light двойката, заповядай със здраве да си я ползваш. Ей, Наистина. вече имам и черна. Еми, че това ще беше тогава идеята. ще я ползваш за резервна. Супер, супер. Дано първата да не се развали. Ако нещо да е на Кико, че като го гледаме има огромни Тя- проблеми с Тя Counter-Strike. другата съм е вземал от офиса служебна. Снайпер! Какво става, колега, да не спечелихте, бе? Сега като го познавам колегата, пак ще има да играе в офиса CS. Спечелихме слушалки. За да спечелите тези слушалки, които Кико току-що спечели, гледайте целия влог и там ще намерите таен знак. Да направите скриншот на този знак и ни го пратите в Instagram. Това трябва да направите. И ще ви изтеглим на живо в следващото предаване на Gplay. А какъв ще е тайният знак ли? Тайният знак е логото на Gplay, скрито някъде из видеото. Късмет на всички. Много добре тази вечер с победителите, с отбора на Скримо. Кажи ни няколко думи, какво мислиш ще се случи, защо победихте, какво ви помогна да победите, какво... Просто бяхме българи. Това е моето MVP Кико, той започна 0-12, върна се добре в играта на Anubis, така че той иска да го. Искам да кажа, че моят капитан половината игра беше снимат от микрофон в TeamSpeak. Ако беше с микрофон, не знам какво щяхме да направим. Еми, в такъв случай, аз се радвам да ви предам. За тебе няма. За мен няма. Тези слушалки на Logitech G325, извинявам се, че се забравих. Браво! И това беше всичко за този влог. Видяхме, победихме. Дойдохме, видяхме, победихме, взимахме им наградите, които някои от тях ще раздадем, други аз не си я давам моята мишка, защото ми трябва. Ще се видим следващия път. Това бяхме ние, Яската и Кикончо и следващия път ще ми на Major. Peace!